Здравейте! Аз съм Дени и в днескашния епизод ще ви запозная с разследване на млади детективи, които разкриха как музикална школа Илия Бърнев в Разград се преобрази и вдъхнови нов живот на творческия дух в града ни. Екип от любознателни младежи, учениците от 9 А клас на НППГ Шандор Петьофи, се зае с задачата да проследи метаморфозата на тази важна културна институция, която благодарение на европейското финансиране и усилията на община Разград днес ни посрещна своите възпитаници в обновена и модерна среда. Здравей, аз съм Диан Денчев. Заповядай. Здравей, аз съм Иван. Диан Денчев се казвам. Здравей, аз съм Семер. Диан Денчев се казвам. Заповядайте. Здравейте и добре дошли в нашето студио. Казвам днес на моите гости Иван, Семир и Николай, които са тримата от нашите евродетективи. Момчета, вие и други от класа ви извършихте задълбочено проучване на промените в трите културни институции. Можете ли да споделите кой е най-вълнуващия или най-изненадващия елемент от вашите открития? Аз бях изненадан колко по-комфортна и модерна е станала школата. Топлоизолацията и новата дограма със сигурност оказват влияние през зимата и лятото. Също така в библиотеката и музея също е станало много по-добре. Мисля, че когато човек се чувства добре в една сграда, това се отразява на ученето и на работата му. За мен лично най-вълнуващото откритие беше съвременното оборудване за звукозапис в музикалната школа. Фактът, че вече има дигитален миксер, студийни монитори и микрофони е огромна промяна. Мисля, че това ще даде на учениците невероятни възможности да експериментират и да се научат на нови неща. Също и новия клас тон режисура. Аз мисля, че най-важното е, че сега има много повече възможности. В школата вече учат тон режисура. В музея правят сувенири и фотосесии. Дори в библиотеката ще има и по-добри събития. Това е супер, защото дава на хората да се развиват в различни области и да се случват повече интересни неща в нашия град. Бихте ли споделили повече за конкретните ремонтни дейности, които проучихте? Беше много интересно да четем за проекта, да разглеждаме цифри и планове в ИСУН 2020, но да видиш крайния резултат на живо е съвсем различно. В музикалната школа Илия Бърнев са извършени значителни строително-монтажни дейности. Външните стени и покривът са старателно топлоизолирани, което не само подобрява енергийната ефективност, но и създава по-комфортна и уютна атмосфера за учениците и преподавателите. Старата неефективна дограма е заменена с нова, което допълнително допринася за запазването на топлината през зимата и прохладната през лятото. Сега наистина разбираме за какво са били инвестирани тези средства и как ще се ползва тази сграда от хората в Разград. По време на обиколката имахме възможност да разгледаме обновените зали, фоайета и технически помещения. Но истинската изненада за нас се крие във вътрешното оборудване на школата. Благодарение на проекта, музикалната школа вече разполага със съвременна техника, която отваря нови хоризонти за музикалното образование. Господин Денчев, как се промени ежедневието в музикалната школа след реконструкцията и закупуването на ново оборудване? Здравейте, ученици! За мен е изключително удоволствие да съм с вас и да разкажа много интересни неща, свързани с света на музиката. Музикалната школа за Разград първо ние наричаме, не само ние, може би обществеността на Разград наричат храма на музиката, защото тя тази година навършва своята 70 годишна. Много са малко първо музикалните школи в България, които имат такава дълга история. И аз ще ви разкажа накратко това, което вие искате да разберете. Разбира се, има и много още допълнителни неща, които мога да споделя с вас, но много е хубав факта, че музикалната школа чисто физически по европейски проект е обновена, защото е необходимо всеки един, разбира се, който посещава школата, да има по-добри условия, да се чувства комфортно, да бъде топло, да бъде уютно и да може да бъде отдаден заедно с преподавателя си в часа по музика. Какви са вашите впечатления на учениците и преподавателите? Моите впечатления, аз съм почти 10 години в музикалната школа. Изключително добър екип от професионалисти и преподаватели. Мога да кажа, че доста деца идват, завършват музикалната школа или някои считат, че това не е тяхното поприще.
преустановяват, но за сметка на това идват други деца. И ако часът, примерно, дойдете в 3 или в 4 часа, т.е. когато децата вече са свършили училище, тук има една атмосфера, много интересна. Във всяка стая се чува музика, всеки учи това, което му е задал преподавателя. И разбира се, всички тези неща се увенчават. Имаме 5 годишни концерта, които са наши планови концерти. Естествено, децата участват на тях под различна форма. Една част на първия, примерно една част на втория, защото те имат определена тематика. Новият клас тон режисура е голяма новост за школата. Каква е визията ви за него и какви възможности се откриват пред младите хора, които избират да се обучават в него? Така, наистина това е иновация. Класът тон режисура е последствие от една дейност. Тоест, ще ви го разкажа, така за да може да бъде ясно за всички. Не можеш първо да станеш тон режисьор и после музикант. Хубавото, нещо, което е може би и правилното, да си музикант или да имаш, да свириш на музикален инструмент или да пееш, защото тогава имаш познанията, които са ти необходими за музика. И тон режисурата вече е едно последствие, което ти надграждаш себе си в малко по-различна светлина. Много е интересно. Съвременните технологии дават наистина така, различен облик на това, което е било дори преди 5 години. Ако върнем лентата назад в период от 10-20 години, само едно сравнение ще направя, когато е нямало дигитализация. За звукозаписа се е правил на механични ролки. И тогава, ако изпълнителът сбърка, е било необходимо да срежем лентата, да отрежем това парченце малко, да съединим лентата и пак да я залепим със специална лепенка. Давам ви един аналог, за да разберете чисто физически как са се случвали нещата в истинските студия. Вие сте директор на музикалната школа в Разград от 2016 година. Какви са вашите дългосрочни планове за развитие на школата в контекста на всички тези положителни промени? На първо място, да. Това е факт. На първо място, както казах в самото начало, тази календарна година школата навършва своите 70 години. Подобаващо, разбира се, това, което сме приготвили като музикална програма, да бъде заснет един документален филм за почти цялата дейност на школата във връзка с 70 годишната. Плануваме и заключителен концерт, който е доста обемен като мащаб. В този концерт ще участват настоящи възпитаници на музикалната школа, бивши възпитаници на музикалната школа, много гости, заедно с Симфонети Шумен и заедно с Теодоси Спасов фолк квинтет. Разбира се, това е едно събитие, което изисква много предподготовка, много добра логистика, защото на него може би ще участват над 100 човека. Има и предвид колегите от филхармонията, квинтета, нашите лица, бивши възпитаници и така. Какви са вашите послания към младите хора в Разград, които имат интерес към музиката и звукозаписа, по отношение на възможностите, които вече съществуват в обновената музикална школа Илия Бърнев? Аз мисля, че предният въпрос така в една част отговорих на това, но пак ви казвам, средата е много важна, защото изкуството то е професия, го наречем, това е една свободна професия на духа. Ние обичаме да работим, когато имаме вдъхновение. За нас не е важно началния част на работния ден и край. Ние може да продължим нашата работа и през нощта. Може да работим събота, може да работим неделя, може да не спираме да работим. И затова местото сега, след реализиране на него проекта, е много уютно. Тоест, всеки е отдаден на изкуството, а не толкова на некомфорта на средата, в която да се чувства. Това е един плюс голям, в който децата да се чувстват наистина спокойни, да не мислят за нищо друго, освен за музика. Така ще го обобщим накрая. Музикалната школа Илия Бърнев не е просто обновена физически. Тя се превръща в модерен, образователен център, който дава нови възможности на младите таланти на Разград и вдъхва нов живот на музикалната сцена в града. Младите детективи завършиха своето разследване с убеждението, че
Инвестицията в културата и образованието е инвестиция в бъдещето на общността.